Лъжата, че само жените пият Бейлис, ме подсеща за една друга лъжа. Че само жените обичат шоколад. И че само жените, моля ти се, си украсяват коктейлите с шоколад. Всичко знам за шоколада. От това, че произлиза дума на ацтекски, до това, че го консумирам доста често. И мога да ви кажа, абсолютно е окей да си сипеш малко Бейлис в чашата с горещ шоколад. Което ме подсеща, идва зима, идват празници. Подготвил съм ви няколко подаръка по този повод. За да ги спечелите, трябва да направите нещо много просто. Да познаете какво се крие в тези кутии. Ще ви дам една подсказка. Не е Телбот. Или не знаеш какво има в тия кутии, или Бойко знае. Отгътнете и може да спечелите. Простичко. Хубавите неща са прости. Весели празници!